с Любослав Пенев. Затова още след малко. Сега Стефан Христов пада в наказателното поле. Бира се, за засада не може да става и дума. В резултата. Ето го изпълнението на Костадинов. Много технично. 1-0. Царско село открива. Много хубаво, много технично изпълнение от Костадинов. Право в средата на Греъм Кери. Много подаване на Греъм Кери. Кайседо. Смоленски отново шутира над вратата. Адмирации за прекрасното подаване на Греъм Кери. Без подготовка от въздуха. Би дал възможност сега на Царско село отново да стреля към Босато. Ален Стефанович. Пен картон. В 34-та минута ЦСКА остава с човек по-малко. И топката. Ето тук ще се види ясно.